Днес е 31 декември и ние току-що напуснахме първото ни място, което е по-бюджетното. Чао Guest House. Тук е Чао Souvenirs. Там след моторчето е вратата за мястото, на което бяхме отседнали. Мястото може да се ориентирате, защото локацията му в Airbnb не е много добра. То е пряката преди затвора. Там се намира. Току-що го напуснахме местенството и отиваме да се настаниме на другото място, тъй като е много рано. Ние решихме да не чакаме последния час тук, за да напуснем квартирата. Решихме да си събереме багажа, ще си го оставим сега на рецепцията на другото място, за което имаме резервация. Ще си отидем на плажа, защото той е буквално на плажа. Това е един от хотелите на Кани. И отиваме да си направим плажето днес и после ще се настаниме в стаичката, след което ще ви я покажем и на вас. Мястото, което е Guest House, което преди малко напуснахме. Местенцето е много добро. Препоръчвам ви го като за бюджетно място, защото там има и кухня и хората, независимо че в цената ви е включена закуска, която ви или вие може да си направите, или те могат да ви направят. Също така ви предоставят кухнята на ваше разположение по всяко време. Може да си правите и обяд, може да си правите и вечеря, може да си поръчате, човекът има лодки и вади риба. Също така, ако не, може да излезнете по главната улица, която е тук, където спират всичките лодки, или да попитате някой откъде може да си закупите риба и да си изготвите сами, ако случайно не желаете да си купите нещо от магазина и оттам да си изготвите. Ако ви се занимава, разбира се. Това е за бюджетен вариант. Тук що пристигнахме в хотелчето. Welcome drink. Когато си поръчвате фрешове от някое заведение, гледайте дали ги правят от плодове, защото на повечето места, дори и на резортите, сипват от кутии и го представят за фреш от манго, пък то е натурален сок от манго, не е баш фреш от манго или от каквото и да било, така че... Както е и в случаят, имаме сок от манго. Със лед. Да. Така че, ако искате да пиете чист фреш, хубаво е да гледате какво ви правят и ви слагат. Dinner time, and we have beach towels available in the room. We will change every day evening. You can just keep the floor. And we have a swimming pool also in here. It's on the rooftop. You can go by lift 9. Then after that, you used to walk in the by stairs. And the bikini beach is Yeah, we know. You change from the hotel. Yeah. Yes. Okay. Then these things, you know. Then you know about this one, the PCR? Yeah. You know? Yeah, we know. Okay. Отиваме да се настаниме сега на 8 етаж. Тази дама ще ни се поводи до стаичката. И ще ви покажем стаята и изгледа. Да. Сега ще ви представим второто място, на което ще отседнем. Това е един от хотелите на веригата Кани. Казва се Кани Palm Beach. Това ни е спалнята. Това ни е гледката за сутрешното кафенце. Това е най-хубавото на тази стая и на този хотел като цяло. Затова за тази стая заплатихме
само за 3 нощувки 845 лева заради невероятната гледка. Под нас е плажа Бикини Бич, на който плаж само може да се ходи по бански, и тази вечер долу ще бъде новогодишното парти. Кое остана друго да видим? Остана да видим банята. Която също е доста просторна. С душ кабинка. И най-важното място. Тук е сутрешния офис. Имаме и чедърчета, ако случайно ни завали. Информация на хотела. Се приготвяме за новогодишната вечеря и преди малко почукаха на вратата ни и ни донесоха някакво подаръче. Какво е? Две бисквитки. Браво. Пак е нещо. Да. Дано тази година бъде по-сладка и по-добра. Трябва да отработваме те първа 2020. Не желая се. Сега след малко отиваме на бюфет вечерята, която е за по случай Нова година. Тя се намира отдолу. Там са масичките. Ние сме си заплатили за вечерта за Нова година $40 на човек, което включва ядене на бюфет колкото да човек му се иска. Напитки няма алкохол, но днеска разбрахме нещо ново. Там се вижда една от лодките. Имат малка лодчица, която спира на пристанището при всичките други лодки. Там може да отидете, да си хванете лодчицата и на тази по-голяма лодка, яхта даже бих казал, се продава алкохол. Може да си купите да пинете там и да си закупите за острова. Но задължително трябва да го скриете и никой да не го вижда. Дори бутилките, като си ги оставяте в хотелските стаи, хубаво да ги сварите някъде, където не се знае, че сте вие, защото може да стане много лошо за вас. Защото алкохол е абсолютно забранен на острова. Ще се видим после. И друго нещо, което трябва да ви кажем, е, че няма да може да пуснем музиката в видеото, която ще бъде пускана долу на сцената, по простата причина, че може би повече от вас знаят, за YouTube музиката трябва да се заплаща. Ние така или иначе си плащаме за нашите песни, но същите песни не знаем дали ще ги има в сайта, към който ние си плащаме, така че може би музиката няма да отговаря на това, което ще ни пускат тази вечер. Но все пак ще има музика.
току-що се настанихме на нашата масичка. Избрахме си какво ще ядем от бюфет масата и пожелахме да сме по-далече от музиката, че да може да се чуваме като си говориме. Също така си намерихме компания, ще отидем на лодката, която се продава алкохол. На всеки 5 минути тръгва от пристанището лодка до нея и може да отидете там да пиете по нещо и да се връщате. Така че ще го направим този вариант с една компания, една жена от Словения, чето не го знаем откъде е. И ще идем да пинем по нещо там. Сега сме на пристанището с нашата група, чакаме лодчицата, на която ще ходим да пиеме по нещо, защото само там се продава алкохол. Вътре във водата всичко е позволено. Тук на острова е забранено, може да видите полицията там, където седи и проверява за тези работи. Така че ако искате да пиете нещо, на всеки 5 минути ето лодката идва. Качвате се на нея, тя ви закарва до срещата яхта, която е в водата и там си пивате. Искаш ли мина пред теб? Thank you, man. His name is Memo. Thank you. Bulgaria. Така посрещнахме ние новата година. Бъдете живи и здрави и вие и се абонирайте за канала на Bulgarian Nomads, за да видите следващото ни видео как сме си организирали цялото пътуване за Малдивите. Чао! Чао!